Момичета, между 25 и 70 плюс. Разберете, връзката ви с мъжа до вас зависи само и единствено от вас самите. Не го поправяйте. Не бъдете негова майка. Прекаленият контрол задушава. Дайте му малко пространство. Не го смалявайте, очаквайки да прави всичко по вашият начин. Той просто иска да бъде центъра на вашата вселена. Позволете му. Покажете му го. И тогава ще имате най-уникалната връзка. Той ще даде всичко от себе си, за да ви носи на ръце, за да ви закриля, да ви пази и да се грижи за вас. Та нали точно това искате? Агенция за запознанства на семейно ориентирани хора в София Diamond Love.